Никой не чу как се отвори прозорецът, дори и котката. Събудиха се едва по-късно, когато мебелите запукаха от студения нощен въздух. Първо котката, после жената, накрая мъжът. Всъщност, когато той се събуди, жената вече затваряше прозореца и мъжът за миг зърна луната да осветява лицето й. Тогава при него дойде котката. Седна на възглавницата, почти до бузата му, и започна да бродира. Жената постоя още малко до прозореца. Докато го затваряше, чу писък на нощна птица и си помисли, че ако остане неподвижна, ще го чуе пак. Но след като нищо не стана, и тя се върна в леглото. Мъжът вече спеше и стегнат по гръб. Когато жената повдигна завивката, котката се вмъкна под нея, почака стопанката да си легне, сви се в краката й и така заспаха. Първо котката, после жената. На следващия ден никой от тях не си спомняше за случката. Дори и котката.